Снимали по-малко. Аре бе да ти е Кой седни ти, Марков и Гушни? Ходи бе, кой седни? Никой не знае, че тук бе. Кой седни до него и той ще влезне. Кой ще седни до него и той ще си влезне, ще ги снима. Чакай ли за фото по Маколчик, че дойде да ми снима? Влизай! Педерас дебел! Да си имам за спомен газни гейове дърти. Да може да като ми е много мъчно да си да пуснем и да ви гледам муцуните. Ето го! Мони, на всека цена. На всека цена. Много ти е пораснала работата. Как нещо бе? Кобот снимай как реже с джук. Къде оди да на малко го зарипа? Той си изтират паршовките бе. Не е толкова, Айде му стига, ти си най-убав. Слушай, Еската го знам, готвин коти го гледам на това. Къде е базара? Базара, ала базар. Бе. Слънце, бе. Пусте, бе. Ти внимавай, кой снимаш да не се срещаме римското стадион. ти трябваше да ни снимаш, докато сме трезни. Мусте, искам да държиш реч. Поздрав така от теб. Ще го тура на жената и в газа. По-нататък. До вечера кой ни го пусне пана? А на теб си изпразна на носа. На Мусте големия шнур. Добра реч. На Мусте големия шнур. Арега, да го сумнеме малко. Баща ми го е назначил горе. Така Мусте искам, като ми е много мъчно да вземе да си те пуснем, да ти видим утро, той да ми стане хубаво. Косаджията шарени около поп. Ще се радва ли госпожа Стига? Поп. Как? Беше катаджия на времето. Аз съм ви говорил. Ти не баща ти. Дали не? Чинчо Манчо иска да го монтира на госпожа Сидо. Ама нали ще му се радва госпожа Сидо? А? Виж после как Марко го приближаваме, става голем. Чинчо Манчо вика, искам да го монтирам на госпожа Сидо. Леле, господа, дневна цела нощ на Москви. Ако дойдат, ще почна да тренираме да ослабвам. Я си прести то само да се вече обърнал за себе, те виждаш на нас. Какво прави ние с теб? Вика, ти нормален ли си, бе? Ще има лекни падни тук, вика, че ще ги отепе. А вика, кой да Ама му сте много такъв, много сериозна бе, Маркове. Задай му някаква тема. Спокойни време, сега си на... Дай му някаква тема, примерно да кажа някой вид. Не ми се пие вече. Имаш там и забрачани, нали такова и там на 45 градуса, вече заспира ракета, го той патък, 50 Му сте кажи за онова цигаре, къде скочило дървото и спашило дедо поп, щел да умре. Гришо, мамо! Нас едва не е праванко! Абе, какъв праван, никаква папа! Гришо, мамо, вика нас едва не е праванко! Той завърши от кой. Побота, чекай, че записваме сега компромат. Му говори за малолетни. И да, за Букиновци тебе утро. Да, не е ТВУ, ми е затвор за малолетни. Затвор за малолетни се. Едно затвор, едно ТВУ. Абайде бе, добре. И зета даскал и предава по шлосърство стругарство, там някакви такива на тия. И викам, мама им неба мина, погрех сега през силка си ги хода. Мина, аз такова бърна цигарите ги неба. Дали нарко? Ей, мама ми неба. Бой се една пръчка, никой не казва никой. И на едно цигаре, малко такова дребно. Варненско някъде. За какво си ти тук? За нищо. И да ти кажа, вика, какво стана? Една сутрин един чершав заметнах, вика, дорах ни крило от гъска. Много църква, да вика, си качих едно дърво вътре. Дойде попа, вика, аз качих го дървото и казах, не до попа, аз съм ангел, че да го спознам, веднъж 10 лева. Попа падна, вика, и умре. И ни ме мълчи да сам, и да кажа, ме докара тук. Попа, вика, падна и умре. Той не го мисля за ангелче. Нос чершава, приотрил от гъска. Ами он е муко, къде е бал оная и он е му казал, отрежи ми и на мен един бут. Поръцил, че дера е як. Много да въпроси Кирчо умре. Кажи. Той дърбеше на баща ми навър. Там горе на баира на под Той взех кой да си го измисля. И така се живее на края на селото и то там е един баир, така и дървета и той минавал. Привлече лето, вика и се стъмва вече едно такова, здравче, и разгледам, се вижда, че са крака на жена, стърчат си, представя ми някакъв бе. Не, обратното.
Той си помислил, че някакъв откраднал овца нещо и дере. И такъв отдалече вика, ми удареш една плешка, бе. И като се надигна, вика, и спадна това, един небе, една вика, и дигнал краката, бе, така да се чуи. Ало се едно деле овца. Да се види, че се едно е закачено нещо. Я бега да учих да стане мама ти шева. Вика, аз манатна там. Нали как си прекъсна А хората, тук бе. кажи, кога си поставил една на ново дяло и си бил още полицайки, си казал, чай ще взема пиштола да има твоята мама. Та Лилянка, тя там продава цветя са, има магазини. Качи го сега в интернет, Много паня да го напред, види. Кой не го качи пана? Кажи за она, къде праднала яла джанки, он е бал газе и Това той го разправал, бе. Кой го разправал? Ти тук ли? цялото стъкло спадало, джанки съм разнало, че било спадало. Едно перо лук излезе от газа. И он да си показа И шумата. на мои поема голема паламарката и като такова вика едно перо лук вика. Не, Мунчо. Мунчо. Той не го видях с раничка, стои на спирка долу на Додуков. Мунчо. И аз му спирка, да ме гледа да го изтега. Кажи, Мунчо, къде се возил в разгаз? Къде она му се насрама на задната седалка? Мунчо, той си е лобченин, ама учи там едно село за малумни там учи. За надарени. Малумни учат. Имаше 2 годишни такива, МТУ, машино-трактор учат. Трактори комбайнери. И Мунчо Сабале отива, взима да вига стип снег и един сега Гаска, знам, че пътува, там да ходя да събира млекото. Я да го причаква и се качвам при него. А он тут вика, кой е зна шуба, Гаската вътре едва се вижда, парно почти нема. И он я кара, вика, на втора турил Гаската, едно снег, вика, и гледа така през това. И разправя, вика, а с нощи, вика, фанах една. И тук го Гаската нема къде. И една, като се качи отгоре, скача и по-нове вика, номата по газа, вика. И една скача и по-нове, скочи нагоре, и говори, брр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 рrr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 r
Който април, Той не се усрава. раздалото стои. Това вика да ми покажа как направи. И то замръзнало. То ще бива направил бррр, ано в аркада стъкло, да има всичко замръзна. То нищо не види. У интернет бана. Запас ногти вика по прозореца, нищо не виждам. Той не казва, това е аз, няма 20. Да, И викам те. и вика като направи това, отвори шумата и гледай шумата, и гледа само голо. Снимай тигъра, това е муко тигъра. Той сменил гащите, Тигъра отгоре, шумата снимай тигъра няма напред. какво да облече за студ. Няма да го шума. И гледай шумата, гледа. И шумата замболи. Завалай, вика. Ама нищо чудно, тя кой видела зорбата и да се изстрава. А за брендарката, аз ще за Повече брендарката. как е малко отдолу студ, бе. Богу, кай за брендарката, бе? А, това брендарката. За брендарката. Всичко си в интернет, да знаеш нагласията. До вечера си в YouTube първа линия. Обаче как Валя няма нет и не може да го гледа. Отива един това в Олм става. Един Цанко Съра, става Номер едно ще е. поръвко за интернет. Цанко Съра вече остарял такъв пияница. Той не се пияница. Но е под негово ръководство, баш майстор, това от къщата там. Царе отива да маже един гараж там. Те млади души на работа и стали само на бабичка. Приготвили там коросани и всичко. Цане седи пушта странно 10 часа. Той се маже такова. Бабичка се казва, Цане, не ме почва да мажеш. Цане е rekao, бе, те да пущак тия цигари, а ти донеси една брендарка и ще започва. Баби се чуди кой една брендарка, са не мога кучи. Ще им бред никой някак. Брендарка. Това преди комшия, който прави колите ли си. Е глава видео, то Цане иска тук някакво брендарка да се да маже. Ямо налено ли младо ще реки да пие там на горе да го биеш, почва да маже. Бабичето му се любила ще реки, като Цане отпива, попушва и чудесно преди брендарката. О, пасака брендарка. Да се отказва. А оне, Да, ли го казал на мен? оне къде си позиционал кучето и залепил народна милиция? Това имаше и откача. Правиш колите. Това време. Вие се ставите, ама това е цяла енциклопедия. НМ. И големо куче имаш такова, източно европейца. И тури на куче да стани просто с жълта боя. И кучето тича там по улицата и пуска. Пише не народна милиция. Долу Аржентино. И ние го фанат. Кози тук се базика, става такова. Добре, беше го стрижи това. Кучето. Не.
Нема на име. На кучето не ме, да ми кара да пазва. Надписо, колите беа сини, а надписо беше жълто. Какво Марков нищо не казва, не. Абе, втората дръва, та печка угаснава. Дай, човек, гори, бе. Айде. Абе, Муко, ти москвичите заварили на фаворити, бе. Бат Заре, него ще си го поснимам малко така. Да го погледаме. Едно мало семейство отидело на докторичите. И съм го карал. Това бе родна милиция. Марков, не го само кажи да бъде на твора. Така, Добрал съм, бе, казали. 94-та ми изгониха, без няколко месеца да направих 10. 94-та ми изгониха. Хамо, сега да ти видя мусората, бе. Ай, 84-та го Хубаво, това водихме чифутите до Пловдив, а? Стария град Копа. Стария град, помните ли как ставихме? Мамка му, какви времена беха. Хубави. Мора, бе, изпичи ми ракета, бе, куре. Малко сипи. Сега се ражда. Дай си ми тук шишето. А? Та е царевска. Не, та бургаска. Коце, нали ти е там на скрития мъж. Не, цялата не, цялата не. Бас си. Дай, айде, не съм пил, не съм пил. Преси. Коце ми свирка, бе. Няма гледам на чутакота. Айде, Ето го слушай. Ай, Марков, на здраве. Свата на здраве. Свата на здраве. Има ли от топската? Кое? От топската. Има, бе, ето, бе. Има, бе. Това ме рише да парфюмирана, бе. Парфюмира ти е газа. Ти си свикнал менте да пиеш от буклуците там. Абе, полковника жив ли е, бе? Иде. А? Ще идеш? Виче ме рише на нещо, бе. На какво мирише? Парфюми, бе. Газоти не ме Куре лише. на тебе. Да, моите гледате навън край да си. Да, моите по литър. Бас Заре свършира, бе. Базаре. Дайде. Това парфюмира да видиш ти. Чудесно преди преднак. Нямаш ли си малко под мишниците да меришиш? Се бил на Марк на това. На Фил, пък се служил твоите. Само голема джукела и... Моята е. Мамка му, много сте рехали, аз мисля. И пил тази голема. Няма го джукела, бе. Нищо гроза, за 250 кила 15 кила казака само. Препек. Виж му колко, що му е толкова спокойно, значи ще хубаво. Господин Коце, тебе съм те гледам на скайпа ката ден. Няма кой да го преснява. На здоровие. На здорове. На френския сомте. Солте. А на швабен си? Ме цувал с език, бе. Прос. Съм вър. Миналото. Съм вър. Божи прос. Сега си пирам. Ето така ми. А на турския шериф е, а на румънския народ. А на маджарски? А на маджарския еки ще ги знае. А знаеш ли как е ракия на румънски? Цуйка. Как? Цуйка. А сирна знаеш как е? Цуйка. Прънза. А млеко знаеш? Брънза. Брънза е на румънски. На румънски знаеш как е млеко? Не. Лапте. Аз знам на ти. А италианския е лата. Той е близко. Така съм и тут ми казва. А наш кога, че сучпула, знаеш. Не знаеш сучпула. Касли Минч. Да го смучи сучпула. А ти виждал ли си слига Каца Истанбул? Слиза Турчин, подава бележка. Квартал Ботонец, хотел Хасми Минч. Ти го пребал никой. И той гледа и викам, бе, вози го, бе. Ще го върнеш. Спомняте ли си Хайтус? Той не вика, бе, такъв хотел, бе, викам Хасми Минч. Хоба. И ние писиците веднага там, от квартал викали ли това какъв хотел е, брат? Спомняте ли си Хайто? Ето умре. Къде вика Централната автогара? Той малко. И вика Студентски град е друг град. Да, това е друг град, вика, извън София. Абе имаше един